Хора, пристигнах в Монополи. Часът е около 1:20. Отивам към моето Airbnb и ще се включа да ви разкажа малко повече. Здравейте, хора, и добре дошли отново в канала ми. За тези от вас, които не ме познават, аз съм Мел и в момента съм в Италия и съм много щастлива, даже съм толкова развълнувана, че още не мога да повярвам, защото дойдох сама и това е първото ми пътуване сама, което не е по работа и не е просто за да отида някъде да свърша нещо, ами е просто пътуване за удоволствие сама. И да, ще ви разкажа всичко около моето преживяване, ще ви покажа къде съм. Пътувах до Бари, от София до Бари. Пристигнах преди 2 часа някъде. Взех си от Бари транспорт до централната гара в Бари и си взех влакче до Монополи. Вече съм в Монополи и тук ще спя първата вечер. И втората вечер ще спя в Матера, което е утре, и трябва да стигна от Бари до Матера, защото трябва да се върна до Бари, да си взема автобус или влак и да стигна до Матера. Била съм в Монополи с приятелки преди 2 години някъде и много ми хареса и реших първото ми пътуване да бъде място, на което съм била, като допълня с още места, които не съм виждала. Например, Матера много искам да я видя. Но първо ще ви покажа къде съм отседнала. Абстрахирайте се от външния ми вид. Просто съм спала малко часове, пътувах с 4 транспорта вече и да, ще се върна малко по-освежена или много, не знам. Тук е стаечката ми, от тук се влиза и така е. Има едно легалце. Изглежда доста приятно и чисто. Нищо повече не ми е нужно. Ето тук някакви неща. Има нещо като шкаф, не знам. Не съм видяла дали има нещо вътре. Още едно шкафче и едно огледало. И това съм аз. Има кана и чайче, което е супер, въпреки че не знам дали ще пия нещо. Има хладилниче, в което няма нищо. Като съм почнала, да, има възглавници и показвам ви от тук стаята. На втория етаж съм по принцип. В Стария град, така че сградите са малко по-различни. Ето я и банята. Всъщност имам една масичка, ето такава. Явно темата на стаята е кактуси. На снимките мисля, че гледах малко по-червена стая, но няма никакво значение. И това е банята. Както казах, изглежда чиста, което за мен е най-важно. Има сашуар. Помолих за ютия, но ми казаха, че някой я е взел и ще видим кога ще я върне. И огледало. И сега ще се оправя и ще се върна към вас. Така, хора, вече се включвам в малко по-приличен вид. Изкъпах се, оправих се и сега изчаквам само да ми се заради малко телефона и ще излизам да хапна някъде. Жената, която ме посрещна на рецепция, ми препоръча няколко места, така че ще видя кое работи. Ще отида в някой от тях, ще се разходя из Монополи и след това ще си взема влакче до Полиняно Амаре, където е много красиво и е буквално на 5 минути с влака, така че ще ви взема с мен. Надявам се да има красив залез и да не вали, защото вчера е валяло тук и всъщност времето е едно такова мрачно и леко хладно и дори не знам какво ще си облека. Даже сега изгря слънце и може би дори светлината се промени. Няма значение. Ако се чудите защо съм дошла сама в Бари, отдавна ми се върти идеята да пътувам сама, но някакси винаги си казвах по-приятно е с приятелка и някакси не се осмелявах в интерес на истината. Въпреки че аз съм човек, който прекарва доста време сам, не съм свикнала да разчитам на някой, така че във всичките си пътувания и в Дубай и някъде другаде, като съм ходила по работа или дори някъде в България, никога не съм разчитала на някой друг да ме води, ами винаги аз съм си проверявала маршрути и така нататък, така че имам тази култура да си правя сама пътуванията, но някакси
в чужбина конкретно не се осмелявах да пътувам сама. И просто един ден си казах, не трябва да отида някъде. Идеята ми беше да отида някъде в България. Започнах да си мисля за Велинград, за някаква спа почивка. След това си мислех да отида в Банско и накрая си казах, ама защо да пътувам из България в момента, като това винаги мога да го направя, защо не отида някъде другаде. И започнах да гледам билетите и видях всъщност, че за Бари имаше доста евтини полети. Аз летях сега с Ryanair, а ще се прибирам с Wizz Air, така че това е един съвет, който не е трудно да се сетите, но въпреки всичко ви го казвам. Комбинирайте си авиолиниите, защото доста често полетите са доста по-бюджетни така и по-удобни часове, защото аз пристигнах в 11, което е супер време да пристигна. Имам целия ден тук, плюс че си тръгвам в 9 с Wizz Air, което пак е супер, защото пак имам целия ден, 9 вечерта си тръгвам и реално имам 3 дни и 2 вечери. Резервирах си Airbnb тук в Монополи и всъщност в Матера също е Airbnb, но там да кажем, че съм се поглезила малко и резервирах малко по-красиво място. В Монополи беше трудно да си намеря нещо бюджетно и прилично, с добър рейтинг. Това, което гледам винаги е рейтинга, да е тихо, да е чисто. Няма проблем с някои други неща. Примерно, аз не ползвам паркинг, така че негативните мнения за паркинга мене не ме касаят, но имам няколко важни неща, които винаги гледам. Та за Матера реших да е нещо, което е по-интересно. Ще ви го покажа. Много се вълнувам за там, защото Матера има много красива природа, просто много красиви гледки. И да, надявам се да е още по-хубаво, отколкото на снимките, но това утре. И нещо друго, което си мислех във влака, докато пътувах тук, понеже много хора, или не много, но част от хората смятат тези пътувания за, как да го кажа, просто прахосване на пари или примерно, че може да инвестирате парите в нещо друго. Аз ще ви кажа, че от едно известно време насам започнах да приемам пътуванията по един много различен начин. Особено това, примерно, пътуване, в което съм само аз. Всъщност така се опознавам много по-добре самата аз. Предизвиквам се да правя много неща сама, което след това занапред в живота ми помага да съм малко по-смела, да съм малко по-оправна, да съм малко по-отворена към живота, към света, към различните хора. Може би тези няколко месеца в Дубай много ме промених от тази гледна точка и ако преди супер много се притеснявах да ходя някъде сама, тип изпитвах такава тревожност, дали ще се оправя сега, какво да направя, този път просто си казах, каквото и да стане, имам интернет, имам телефон, имам пари, ще се оправя, не е толкова страшно. Така че за мен едно такова пътуване е като да си купиш някакви уроци, да си купиш някакъв опит. И всъщност ти тези пари не ги даваш просто за да се забавляваш, ами ти ги даваш за да се надградиш, за да се обогатиш, за да добиеш качества, които примерно ще ти потребват за напред в живота. И за мен е супер, супер готино преживяване да пътувате сами с приятели, няма значение, просто да опознавате света, да се предизвиквате и дори не само пътувания в чужбина, ами да правите неща, които ви предизвикват, да правите нещо, което не е изцяло в зоната ви на комфорт. Не говоря да правите нещо, което не искате, ами ние хората имаме много неща, които искаме, но по някакъв начин ни е страх от нещо си, нещо в нашата глава. И като казах, това иска да ви покажа една книга. Тя е под камерата, но да. Тъй като много често ви показвам книги напоследък, сега си взех ето тази книга на Вадим Зеланд. И прочетох вече една книга от него. Те са много тънички. Ще ви я сложа ето тук. Мисля, че се казваше "Няма невъзможни неща". Хора, препоръчвам ви я. Това не е автор, който е супер популярен в България, въпреки че днес видях една жена в самолета да чете негова книга. Той е физик, между другото. И тази книга, която прочетох, толкова ви я препоръчвам. Наистина е много, много хубава, много леко се чете и е супер надъхваща и точно
мотивираща да излезете от зоната си на комфорт и като цяло да приемате живота по един малко по-различен начин. Хора, показвам ви малко странният ми аутфит, но много исках да си облека това с черешките и тък му го изгладих, донесоха ми от тия. И по принцип не го нося. Много ми харесва, но самата материя не е супер приятна и така нататък, но за снимки е много красиво. И ето тези черешки си ги купих вчера от Stradivarius, мисля, и много ми харесват, но реших да съм малко по-така, някакси няма да ми е комфортно съвсем без нищо. И с ето такава риза, чехли и така ще ходя. Може би ще ми стане хладно и си взех яки за отгоре. Ще си пусна косата евентуално, ако си правя някакви снимки, но за момента е така и отивам, защото вече е 3 часа, мисля, че и аз съм много гладна. Просто това градче е много чаровно. Това е старото градче, където всъщност са повечето местенца за хапване. Има доста Airbnb-та тук и всички са ето такива красиви в дворчетата. И времето е супер приятно за разходка, дано да си остане такова. И вижте тази уличка. Просто аз наистина много го харесвам този град и си спомням дори ето тази количка. Вижте само. Някакво площадче. Много красиво. Това е пристанището. Тук по залез е много красиво, но имам само един залез, за съжаление, в тази част, точно в Монополи и Полиняно. И реших да се разходя по-скоро до Полиняно Амаре. Въпреки че и тук би било много красиво, наистина. Но ми се иска да имах поне още един ден, така че да мога да се насладя малко повече на Монополи. Видях, че хората са си взели някакви сандвичи и просто си хапват с тази гледка. Да мисля и аз да последвам примера им, защото ми се струва готин вариант. Крайна сметка реших да ям някакъв сандвич, мисля, че и си взех чаша вино и ще седна с гледката. Дано да е вкусен. И това площадче е с повече заведения, но аз реших, че ще загубя много време, ако седна тук. Но със сигурност бих си взела някакъв десерт по-късно. Има доста хора, мислех, че ще е по-празно, защото все пак днес е делничен ден. И ето го моето местенце с сандвичите, то всъщност е панини. И вече даже има и опашка, така че се надявам да е вкусно. Хора, аз май пак не разбрах какво си взех. Не знам какво е това. Но това е просто хляб с нещо вътре, като... На мен ми изглежда като веган лазаня. Ще го пробвам. И си взех чаша вино. Така че поне ще си гледам ето тази гледка и ще си хапвам. Сандвича беше уникален. Така и не разбрах какво има вътре, обаче беше супер вкусно. Взех си някакъв веган сандвич, защото беше на италиански и не разбрах какво има вътре. И затова винаги, като не знам, си взимам нещо веган. Обаче беше с пътладжан, някаква моцарела и още нещо, но беше страхотен. Така че това място ви го препоръчвам със сигурност. И беше много добра идея, че си намерих тази гледка и последвах идеята на хората да си хапнат нещо с готина гледка. Сега съм се запътила бавничко към гарата, защото вече е 4 часа. Мисля да си взема влака за Полиняно около 5 и пътя ми е около половин час, но аз се спирам, снимам, гледам, влизам. Преди малко си харесах едно тирамису, обаче все още няма място.
Може би малко по-късно ще седна да си хапна нещо сладичко. И предния път, като оставахме с момичетата, имахме ето такова готино балконче. За съжаление сега нямам, но пък ако идвате насам задължително си вземете някакво такова Airbnb, наистина е супер приятно. И влязох в някакъв магазин, естествено. Много красиви неща. И ето така изглежда градчето, когато се отдалечиш малко от старата част. Съвсем нормално италианско градче. Но стария град си е много красив. Наистина, ако оставате тук, ви препоръчвам да останете там, защото атмосферата е много по-различна. Сега съм се запътила вече към гарата, защото видях, че има след 20 на минути едно влакче и се надявам да го хвана, за да мога да видя залеза в Полиняно Амаре и след това да се върна и да се доразходя в Монополи. И ето, че не знам защо не стана да си платя с карта. Та е хубаво да имате и дребни кеш като цяло. Исках да ви кажа да не забравяте да си валидирате билетчетата, защото всъщност те се купуват и след това машинките са малко по-нататък. Така че да, не забравяйте да го правите, защото знам, че има глоби. И ето така изглежда гарата в Монополи. Билетчето до Полиняно е 1,30 евро. И е само 5 минутки пътя. Тук веднага на гарата на Полиняно Амаре има ето такива таксита, които те карат най-вероятно до центъра на града. Сега плана е, харесала съм си две гледки. Едната мисля, че съм я виждала предния път, обаче ще отида пак. Искам да стигна по залез там. И едно заведение, ето тук ще оставя името, защото видях, че има също много красива гледка. Естествено няма да успея по залез навсякъде и ще видя. Една от гледките ми харесва повече, така че съм се насочила директно на там. Не мога да преценя точно в колко ще бъде залеза. Сега е 4,5 и си мисля, че някъде около 6 е добре да съм там, така че ще гледам да съм някъде в района и в същото време да се разхождам наоколо. Намерих си някакъв супермаркет и сега ще вляза да видя дали ще си намеря някакво кафенце за утре сутрин, защото искам да стана доста рано, а закуската е чак в 8,5. Наскоро видях един тренд в Инстаграм за това как вече сме на години, в които влизаме просто в някакви супермаркети, за да разглеждаме, когато пътуваме. И аз по принцип много обичам да разглеждам различни неща и си купиха и тази кокосова вода. Сега ще я пробвам, но кафе нямаше, което е странно. Исках да си взема нещо като разтворимо кафе, просто едно пакетче за утре сутрин. Но няма значение и сутринта вярвам, че ще си намеря нещо, което да работи в 7 часа в Монополи. А пък ако си намеря някое друго магазинче, просто ще вляза в него. Тя прословутата най-известна гледка в Полиняно Амаре е за това плащче, но аз трябва да обиколя някакси и да го видя от другата страна. Реших да сляза долу да видя как е гледката, защото всъщност това място ми се струва още по-готино. Та поне малко ще се порадвам от тук, докато стане по-залезно. Хора, намерих същото място, където си хапнах моето панини и в Полиняно Амаре. Да знаете, че и тук го има.
Това е основното площадче в Полиняно Амаре, поне така ми се струва. Тук вече има доста хора и доста заведения, магазинчета и аз все още си търся другата гледка. Намерих си един руфтоп бар, където ще посрещна залеза. И това е гледката от бара. Малко е ветровито, обаче наистина е много красиво. И ето го тирамисуто ми. Хора, вече съм щастлива, че си носих якито с мене толкова дълго време, но докато седях на терасата стана доста хладно, просто много духаше и реших, че е време да тръгвам и да се разходя още малко из уличките. Заведението ми хареса, тирамисуто не беше толкова вкусно, яла съм и по-вкусно, в България ядох преди няма месец едно тирамису и много повече ми хареса, така че май не оцелих мястото, но пък беше много приятно, гледката беше много красива, така че ви го препоръчвам, ако искате гледка, коктейл, вино, не толкова за храна. Сервитьора беше много мил, препоръчам някакви места в Монополи, каза, че може да се видим там, не го разбрах точно за какво говори, но да, беше мило момче и сега мисля да се разходим може би още около половин час и след това ще си взема влакчето обратно за Монополи, ще се разходя малко из Монополи и това е. Утре сутринта ще стана и ще се доразходя в Монополи. Сега ще се разходя още малко из уличките на Полиняно, защото няма смисъл да тръгвам сега към влака, при положение, че е много приятно времето и така ли ще се стъмни докато стигна до Монополи. И по-добре тук да си оползотворя времето, така че ще ви разведа още малко тук. И на всеки ъгъл има нещо красиво, вижте само колко много цветя. Вау! Купих си гривничка за 4 евро, обаче много ми хареса. Човека искаше да ме излъжи с 1 евро, но не му се получи. Но пък е много сладка. Съм си вкъщи, направих си един чай, защото ми стана студено и седнах да ви споделя мненията ми за днешния ден. Аз нещо се поизморих, паднаха ми всички батерии и моите и тези на телефона и така нататък и реших да се прибера. Часът е 9:32. Разходих се така, ще започна от начало. Много ми хареса Монополи отново за пореден път. Наистина се убеждавам, че това градче е толкова чаровно и толкова, не знам, уютно, че бих се връщала тук някакси, въпреки че е мъничко и че няма много нови неща, които да се видят. Бих идвала само заради атмосферата и може би лятото заради плажа и лятото е една идея по-различен вайба, по-различна атмосферата тук.
Но и сега е много приятно. Има си различен чар сега, тъй като не е точно сезона, но въпреки всичко има доста хора. Полиняна на Маре е доста приятно местенце също, но това, което не ми харесва там е, че е една идея по-туристическо, местата за хапване са по-туристически, трябва наистина да знаеш къде да отидеш, за да ти хареса. Някакси Монополи го чувствам аз лично много по-уютно и на мене повече ми харесва, нали, разбира се, за някои хора може да не е така. Но понеже и първия път, като бях тук, така го усетих Монополи спрямо Полиняно и сега си затвърдих усещането, че Полиняно ми е много по-туристическо, супер е готино за разходка по залеза веднъж, но дори да бях останала повече време тук, надали бих се върнала в Полиняно. Къде не е черен чай? Трябва да проверя. Реших да не го пия този чай, защото не мога да разбера на италиански, не ми се превежда, но ако има кофеин, не искам да го пия. Така, за утре мисля да стана рано, около 7 си представям, че би било добре да стана, защото искам да си направя някакви видеа за Инстаграм, искам да снимам навън, обаче през деня това е невъзможно, защото има много хора. И утре мисля, че ще е супер, ако успея да стана по-рано, да свърша тези неща, да се разходя, да пия кафе някъде, въпреки че имам включена закуска тук. Тя е от 8:30, така че не знам дали ще успея. Така че да, аз наистина съм много уморена. Ще си взема един душ. Трябва да си направя програмата за утре. По принцип съм си направила резервация за едно място по залез, много популярно в Матера. Всички места ще ви ги оставя в описанието. И всъщност имам резервация за 2 места, мисля, че трябва да погледна. И така. Ще се видим утре. Добро утро, хора. Часът е 7:30 и аз излязох да си правя някакви видеа, да се разходя и така. Исках да стана по-рано, но честно казано не спах толкова добре, защото леглото не ми беше много удобно. Беше студено и се будих на няколко пъти. Просто реших, че е по-добре да се наспя. Така че сега ще ви покажа Монополи без никакви хора. Я на някъде, не знам точно на къде, но искам да си намеря някакви красиви сгради, да снимам и след това ще отида да закусвам. Или някъде навън, ако намеря, или ще се върна в Airbnb-то, понеже имам закуска включена. И ето го морето. Всъщност е доста топло. Има и хора, които са на плажа. Би било готино да се потича или да се направи някаква тренировка, но аз нямам подходящи дрехи, и време. И няма абсолютно никой. Супер спокойно е. Ето това кътче ми хареса и може би ще си направя тук някаква снимка и вижте. Готен се. Седнах да закусвам в едно кафе и си взех някакъв пистачо круасан и кафенце, което е супер мъничко и то беше всъщност до тук и аз помолих да ми донесат още вода и седнах на някакво площадче. Много интересно как всъщност стандартите за кафе на различните места са различни и тя нарече моето кафе американо, което беше просто в чаша за еспресо и с малко повече вода просто от една глътка и да, просто са много различни, особено с италианските стандарти, където те пият супер късо кафе. Аз също не съм свикнала да пия такова кафе, но круасана беше приятен, не беше кой знае какво.
но тук няма много отворени места и като цяло забелязах, че няма много места за круасани точно в тази част, старата. Може би в новата сякаш имаше повече кафенета, но тук ми се струва, че няма толкова. И сега вижте къде съм. Някакви много сладки улички. Просто се чудя дали да заснем още нещо и къде, и да мога да се прибера и да си оправям багажа, защото в 10 трябва да напусна апартамента. Вижте колко готино. Вече съм в Бари и така изглежда гарата. Ето тази гара. Всъщност има още една сграда, която е, мисля, че вече с влакчетата, които са като метро. И аз си чакам автобуса за летището. Успях да изпия едно кафе в Макдоналдс и да пробвам Макфлъри с пистачо. Много исках да го пробвам. Бях видяла в TikTok едно видео. Обаче да ви кажа честно, не е кой знае какво. Беше огромно. Аз оставих сигурно много повече от половината. Просто наистина буквално само го пробвах. И поседях малко. И сега се отправям към летището. Човека от Матера каза, че ще ме чака и ще ме вземе от гарата или просто от спирката, не знам как се води. Което е много мило. Аз не съм го молила, нито съм го питала. Той просто каза, че самото място, където е за настаняване, е далече, така че ще дойде да ме вземе. Пита дали говори италиански, но естествено аз му казах, че не. Нито разбирам, нито говоря. И да, сега ще се надявам да си намеря автобуса и за Матера.